На 23 май идва първа четвърт на луната в Дева. Това определено не е време само за красиви намерения, без никакви действия. Мина една седмица от новолунието, но въпросът тук е какво направи ти с намеренията, които положи от тогава към момента? Каква реална крачка можеш да направиш днес? Девата не се впечатлява от мечти без структура. Тя иска списък, ред, навик, конкретика и движение. Така че ако чакаш правилния момент, това е знакът просто да спреш да чакаш и да започнеш да се структурираш нещата. На 24 май луната все още е в Дева, но тук посланието е различно. И овъртинкинга определено няма да ти помогне. По-скоро тук могат да ти помогнат повече тишина, малко повече медитация или изобщо какъвто и да е твоят метод за центриране и връщане към себе си. Защото яснотата днес определено няма да дойде чрез натиск, а чрез свързване. Ако ти е харесало това видео, сподели с приятел, а повече информация ще намериш в описанието.